Топлофикация ще излезе с специално съобщение, така че ще можете да тях също да ги попитате. Кажете ми, стана ли ясно вече от кое число и за кои точно сметки става на въпрос? Нека това експертите да обяснят, за да не объркваме хората. Те съм им поръчала, може вече да са го направили, да обяснат много конкретно и точно, за да не объркваме повече хората. Имате ли данни колко потребители са така ощетени, така да се каже? Ще бъдат коригирани сметките на всички, които до сега са ощетени, както казвате вие, така че хората ще си получат по съответния начин средствата, които по документи са, които са им надзети, ако са ги платили вече.